Айде фърли леко екс, бе. Леле, ти не имаш сърце. Как да знаете, че сте си фърли парите на ветера? Ами купуват суит бонанзи и гледате как имате 8 празни вратки. Взимам ги. Няма да ги върна. Добре. Здравейте на всички! Днес ще гледате този велик казино турнир, в който ние ще изправим една срещу друга тези 8 игри, за да видим коя ще остане до края. Всяка игра, която спечели с по-голяма печалба от противника си, продължава напред. Напишете долу в коментарите, коя да е следващата осмица игри, които ще пуснем. Така, започваме с Олимпос Гори първата игра. Аз се надявам, че няма да ни ушани, няма да ни прецака. Така, добре. Айде газ. Започваме с 210 лева май бяха. Да видим до края дали ще успеят да стигнат. Защото има голяма вероятност да не стане, като гледам как е тръгнало. Да. Прекрасно, моето момче. Продължай нищо да не даш. То мина половината игра, ти си дал един екс на кръст. Добре. Дай екс! Няма екс. Да, дай го сега, няма проблем, да. Като е празно, като не е какво фане, да, бе. Така, да, продължай. Това е ужасно. Нещо? Добре, нищо. Колко? 10 лева? 10 лева, ай. Добре. Може би за тези 3 вратки ще направи някаква магия, или пък не. Май няма. 16 лева до тук, да, поне не са 5, нали? Дай да се радваме на това, че може и по-зле да е. Ама то ужасящо! Дай зелените. Дай нещо, не знам. Ужас. Добре, поне половината, поне е толкова вътрешно. Може да е много по-зле, поне половината си го изплати. Така, хайде да видим този звяр какво ще направи. Те състезават един срещу друг, Олимпа срещу нея. Да видим тук поне. Да дам повече от 20 лева. Ще съм много благодарен. Така. И тя почва по същия отвратителен начин. Добре, така, супер, 10 стотинки. Це е нещо, нали? Няма проблем, да. Още 10 стотинки. До тук добре. До тук много зле. И 4x. Да. Ако минем над 10 лева, ще бъда много доволен. Поне това! Заслужил ли съм толкова? Добре, тук фанаха луните. Друго нищо няма фане. Да, фърли по 8x, няма проблем. Гледай. Ти. Сега добра гаврата, харесва ми. Така и 10 хикс изпуснахме, няма проблем. Супер, да. Покажи ми какво никога няма да имам. А може би с следващите 2 вратки ще направи нещо. И пък. Така как си гледам късмета, май нищо няма да направи, да. Така, сините. Добре. Са някакъв екс. 10x. 6. Айде 6. Добре, и тя се върна. С 24 лева и 70 стотинки. И като тегляме чертата, Gates of Olympus спечели 23,50, докато Starlight Princess 24,70. Което значи, че тя продължава напред. Така, продължаваме с следващите игри. Така, сега играта, която съм сигурен, че ще ми го набие вътрешно. И просто тия пари ще изфърчат и ще изгорят във въздуха, ама нали, айде. Може пък да греша. Надявам се да греша. Добре, паднаха се 3, което значи ще бъде супер бейсик. Може да спаднат 4 или повече май. Тогава със сигурно знаеш, че поне нещо ще се случи, защото сега в момента фъргаме Боб. Буквално. Его и Боба. Обаче нищо друго. Така, много кофти, много празни вратки. Звезди, нещо, ало. Браво, бе. Закачи. Така, друго? Не. Що да ретригърва? Няма смисъл. Гледай колко много пари ми я дава. Така ли ще стане? Не ми казали, че така лошо ще ме... Не. Верно ли? Верно, да, що па не? Защо пак не?
Добре. На Бонанзата няма да е много трудно да надиши тези 2,60, които спечели нейния противник. Да се надяваме, че Sweet Bonanza ще изкара повече от 5 лева. Защото вече дупката в джоба ми става голяма. Така. Супер. Как да знаете, че сте си фръли парите на ветера? Ами купуват Sweet Bonanza и гледате как имате 8 празни вратки. Диди, стига бе! Имай малко милост. Мале. Браво, тук върза. Браво. 5 лева. Гледай! Леле, майчице мила. Бати дупката! Тук победата не беше и кой знае каква, тъй като Sugar Rush направи само 2,60. Някакси невероятно как успява да ми даде 50 стинки, ми даде толкова много пари. Уникално. Да Sweet Bonanza печели с 6,40, което е също толкова отвратително. Както и да продължаваме напред. Добре, да се надяваме, че поне мадамата няма да ни остави на улицата. Както решиха да направят последните 2 игри с нас. Така. Айде, някой адекватен екс, да не е нещо 3 екс, че направо ще откачим. Добре, 5 екс, айде колко 10 връзки, добре. Реално има шанс. Като най-вече има шанс да ми го набие, нали? Да се надявам, че няма го направи. Поне да върне половината. Поне да върне половината пари буклук. Така, да, нашивката е задължителна и сигурна. Добре, браво. Браво, Може би тук има някаква надежда. Нещо да се случи. Или пак не. Айде, има 6 вратки, давай. Така. Не ще откажем и мачки, ама добре. Така. Още 20 лева. Айде да се откинат от сърчицето. Лелей. Лелей. Не, страшен буклук, абсолютно. Да, браво. Закръглим ги така, да. Добре. Колко потрича да дадеш, бе? Добре. 21 лева. Добре ги закръгли. Харесва ми, браво. Мерси. 21,40. Я се надявам, че кучета ще успеят да бият мадамата. Така. Айде, кученца. Кълнем се у вас. 4 може би? Може би пък не. Добре. Класическо ще бъде. Така, залепващи символи, разбира се. И да се надяваме, че няма да е гадно. Добре. Така. Айде сега на 4 и 5. Добре, дай сега на 4 и сме готови. Това също не е лошо. Колко 10 лева? 7. Ужас. Ще малко по-силничко така. Вау, браво. Не, дай даш на 4. Диди. Дай на 4, бе. Дай да избием зъбите, бе. Добре, тук ги фанахме. Добре, 51, добре. И то поне го изплатихме. Поне един да се изплати, че вече съм в ебати дупката. И така, мадамата взе 21,40, докато Doghouse Megaways успя да направи за сега топ печалбата на цялото това нещо. Да не е топ печалбата през цялото време, защото ще бъде много тъпо. Така, нека продължаваме напред. Добре. Ще направим или трополи след така, просто защото викнам си една игра днема па да е на прагматик. Може па да се отприщи, кой знае. Ние сме длъжни да проверим. Още на тази игра обаче е само защото е много дълга. Много е бавна. Като всяка една тъпа игра на Елк. Майка мила. Добре, тук ще заспим. Ако не дават нищо интересно, директно ще скипна към края, защото това не е човешко. Така, тук що успях да ви спестя доста време от живота, така че нека продължаваме към следващата игра. Така, и се връщаме на Клеокатрата. Да видим сега тук какво ще стане. Айде, дай 4. Добре, трети. Добре, дай 4. Браво, бе!
Добре, тук може би ще се случи нещо интересно. Да се надяваме. Да, я. Така, 12 безплатни вратки, супер. Давай, напълни сладове. Давай, че иначе си е... Да. Много грозно. Добре. Пълни ги. Да се надявам за някаква по-голяма печал от 5 лея. Така, добре. Са само някакви хубави символи, ако може. Добре. Така. Това предвещава нещо хубаво. Добре, имаме петици. Супер. Може би ще получим хубав кешбек тук. Така. 20 кинта, кой? Взимам ги. Няма да ги върна. Добре. Аре, дай някакъв хубав символ отпред, бе. Дай нещо хубаво отпред. Колко имаме още? Мале, има вратки. Дай, бе. По 10 следват. Май така ще бъдат нещата. Добре. Айде, бе, засечи нещо хубаво така. Глей. Напълни го този екран на един силен символ, не иска да даде отпред. Ужас. Не, че е много хубаво. За сега е супер. Ми 119 не е лошо. Добре, доволен съм. Така, и в последния рунд на този първи кръг. Нитрополис с 2184, много бавно и много жалко. Мина цялата игра, за това просто я скипнах. И Клеокатрата за сега с 119 лева, тя води за сега като най-печеливша игра, но в първи рунд за сега така. Втори рунд. Във втори рунд са Star White Princess срещу Sweet Bonanza и Dog House срещу Клеокатрата. Така, айде зверо. Фърли нещо, че вече направо не знам къде се намирам. Поне държи. За сега е интересно. Да видим дали Star White Princess отново ще бъде победителя. Така, добре, този път имаш някакво по-обещаващо начало. Хареса ми, добре. Фърли екс. Мога да си откинеш от душата и нещо повече от 2 или 3, да я знам. Гледай как хубаво. Айде фърли леко екс, бе. Леле, ти не имаш сърце. Ти си бездушник. Добре, 36. Доволно. 38 за сега. Тук ще има кешбек със сигурност. Айде поне ги отвои. Мале. Тук ще фърга. Давай, яре. 4 въртки за сега, много хубави. Само не бракувай останалите, молим се. Ах, леле. Добре. Важното е, че фанахме екс. Тук можеше тия сърчица, не имаше да се откъсат толкова от душата, ама добре, айде. Така. Дай сините, бе. Дай ги, бе. 23x. 5 врътки. Има потенциала да направи някаква глупост. Не ми. Толкова с сърце. Колко снах? 58. Добре. Това го уважавам. Тук можеше и луничките, да я знам. Нямаше да се разсърдим. Добре. И празна. Точно така. И още една празна. Точно така, браво. Ах ти какъв букук си. Както и да е 81-60, супер. Да видим бонанзата, този път ще мога да направи повече от 5 лева. Да и се не види. Така. 2 лева ги направи. Добре. Добре. Тук имаше повече от 5 лева, браво. Така. Сега трябва още 35 минимум да направиш. За да се отсрамиш или да я знам. Всеки момент, когато пожелаеш, нали, да я знам. Ти. Не. Аз тази игра повече, ако я пикнем. Майко, мила майчица. 6 лева, лелей. Откачам.
Star White Prince успя да отсрами нещата с тези 81-64, докато Sweet Bonanza за пореден път ни го наби, което значи, че Star White Prince продължава напред в финален кръг. Така, Doghouse Mega Waste, давай, нареди, 4. Айде дай още една. Дай още една. Или пък няма да дадеш, да. Що па дадеш? Да сега сме толкова назад, отново слагаме залепящите се символи. Давай. Ужас. Добре, има още 6 врътки. Така. Така, добре, добре. Има шанс, има шанс. Добре, сините, не иска да ги наредиш. Така, добре, вече има 4 колибки. Само една на четвърти рил. Една на четвърти рил, молим ти се. Майко мила. Как усещам... Да, перфектно. Леле, майко. 4 лева, толкова ли заслужих, бе? Добре, на Клеокатрата със сигурност няма да е много трудно да бие тия 4 лева. Да се надявам, че направи повече от 4 лева и 4 стотинки. Айде де. Дай четвърти пак. Дай четвърти. Добре. Айде, 3. Поне направи повече от тия 4 лева, че не мога да гледам тия кучета повече. Направо ужас. Давай. Ти днеска си ми слънчевия лъч надежда да отсрамиш цялата работа. Ама много празни ги фъргаш и почвам да се притеснявам, кам ти чест. Деде, леле. Добре. Та ще да е хубаво да ми го беше дал миналия път. Както и да е. Айде да нареди малко тия лаудове, де. Добре. Айде сега дай един на четвърти и да е весел. Или пак не давай. Още 2. Още една. Повече от 10 лева, че направиш ли? Добре. Направи повече от 10 лева. Браво. Ужас. Ами се надяваме нататък да е по-добре. Тук бих казал, че и двете игри се изложиха, но 4 лева и 4 стотинки от Doghouse беше лесно задминато от Клеокатрата с 12 лева. Майко мила. Така, да видим сега победителите. Принцесата и Клеокатрата в последен финален удар. Айде, булка. Молим ти се. Отсрами се. Дай нещо повече от... да я знам. Айде, поне повече от 20 да е. Айде. Че ще му вътре, това е ясно. Аз не се надявам и на повече. Така, добре. Пак е нещо 4x. Ако вземе да реши да фърли още нещо, няма да се разсърда. О, браво, бе. Браво, бе. Айде, фърли екс, де. Да, както винаги, разбира се, защо да го правиш. Няма проблем, 10 лева си фанахме, тук само още 10 и ще мога да спа спокойно тази вечер. Че не ме е прибил толкова много, нали. Браво. Мале. Ама така, ако ми ги фъргаш по 10 стотинки, няма да се разбереме, да знаеш. Така, уни. Или пък да я знам. Браво. Ей, тук фанахме 10 лева. Айде! Ужас. Ужас. 20 лева, добре. Айде, половината си ги фана. Остава 2 врътки. Не знам, направи нещо. Примерно това, да. Добре. Няма лошо натрупа и то X. Ама дай нещо сега. Комбинирай ги. Не така. Добре, това е хубаво. Може едно ретривърче, ама хубаво. Добре, колко снака тук? 30. 50 и нещо. 58. Браво, бе. Усрами се. Така, дали Клеокатрата ще може да задмине тези 58 лева и 24 стотинки? Много трудно. Освен ако се падне четвъртата лапа. Не, няма да се падне. Добре, колко толкова са? А тенче колко са 8 вратки, а иначе тогава са 12, мале. Разликата е стабилна, да. Добре, айде да видим. Така, до тук е зле. Както се очаква да бъде. Добре, добавяй тия лаудове, няма да се разсърдя. Добре, тук имаме петиции. Така. Един в средата. Добре, тук пак имаме петиции, супер. Колко това? 21 лева. Браво, бе. Айде мини поне 40, да ме не е яд.
Хайде, служи това вал в средата, да е. Колко? Още 8 лева. Браво. И последна. Пълна, абсолютна греда. Но пак поне 42 лева, поне се изплати. И в този финален рунд Starlight Princess поведе с 58,24 стотинки. Също като катрата, която направи само 42 лева и 8 стотинки. Което значи, че Starlight Princess е играта, която днес побеждава и затова ще купим още един бонус на нея. Айде, не се излагай! Дай нещо като за финал хубаво. Най-хубавото е, че поне от 200 само 100 съм вътре. Така че ако тя сега фърли 100 лева, аз ще бъда много доволен. Защото поне няма да бъда вътре. Така 5x, добре, на първа вратка, не е лошо. Така. Добре, 40 фърли някой x букук такъв. Фърли някой x букук такъв. Айде бе! Да. Сега ще го фърлиш, ще бъде празна. Да. Добре, това не е лошо. Може още малко, ама добре. Празна. Празна. Супер! 12 хекс е така букука. Супер. Така, не вързвай абсолютно нищо, няма смисъл защо да го правиш. Дели 8 лева. Мале. И така да ми избиеш зъбите така за чала. И погледни какво прави. Ах, леле, тия твои криви прастенца аз. Фърли хикс, бе. Фърли екс. Аз съм крайно разочарован. Но каквото е такова. 13 лева ли ще ядеш? 13 лева 10 стинки. Това е това. Ами надявам се да ви е харесало. Дайте палец нагоре и напишете долу в коментарите кои да са следващите 8 игри, които да застанат една срещу друга. И да видим кой ще спечели следващия турнир.